Здравейте, добро утро! На здраве с чаша горещо кафе. Двамата сина отидаха на нивата. Много труд иска тая нива. Да нося от плати на есен с здрави дюли. Да направим сладка компоти. Ако ни даде някой друго дюля, големия син. А сега съм включила котлона. Разбъркала съм си яйцата, донесла съм си хляба и ще си пържа филийки. После слизам на магазина да си купя вода, да си изпия хапчетата, да си купа кюфтета, ако има от тези на бони, защото те са най-на сметка, и домати в консерва, за да направя сос от тях. Кока-кола, сладоледче, сирене, може и сирене да взема, кафе, обикновено кафе и фолио домакинско, за да направя кафе, лютив пепер и рафинови листа в това фолио, да ги надупча и да ги слагам по аглици, да гонят хлебарките. Това го гледах в YouTube. Аз си направих чай от дафинови листа, сложих ги в едно шише, което пулверизатор работи и спря. И сега го мушках отпред, там дупчицата пак не тръгва. Нещо, къде, какво му има, да се запуши. Хъсках с него за обезпаразитяване на орталък. А вие, ако сте харесали видеото ми и не смятате, че се излагам, дори да се излагам, така съм решила, така съм направила. Качвам видеа, на кой му харесват, на кой не мога. На всеки да угодя. До нови срещи.